Здравейте, аз съм Божидар Богданов. Днес отново имам предложение за вас. Един прекрасен лаптоп, който дали ще си заслужава, ще разберете след краткото интро и ви съветвам да го направите, защото машинката е супер яка. Това е Dell Inspiron 5505 и това, което ми изважда очите от самото начало е, че лаптопът е супер красив. Всъщност, любимият ми цвят за лаптоп е именно този. Още на пръв поглед изглежда премиум, изглежда стилно, изглежда скъпо, като лаптоп за 3 бона, а цената всъщност е наполовина, което мен доста ме грабва. Сега някой ще си каже, това ли е най-важното? Мен ме интересува лаптопа да върши работа и ще стигнем и до там. Но я сега си признайте честно, кой влиза в магазина с нагласата да си вземе нещо грозно, което просто ще върши работа? Дизайнът и външният вид влияят на цялостното усещане и експириенс и си мисля, че след като ще използвате един продукт, то трябва да е приятен за гледане. Аз мисля, че този тук е доста готин. Изглежда много яко, като за офис, като за вкъщи, като за бизнес срещи. И да, не е някаква покет версия, но в никакъв случай не говорим за някаква тухла, особено предвид характеристиките. 35,61 на 23 на 45 на 1,42 см, а дебелината е 1,79 см, което както вече споменах е доста тънко. А като прибавим и тегло от 1,800 кг, смятам, че това са прилични цифри за лаптоп с мощността на този. Все пак говорим за лаптоп с 15,6 инчов дисплей, което пък е доста голямо удобство. Реално е супер тънък, може би един от най-тънките, които съм използвал. Дебелината му е съвсем малко повече от тази на един стандартен USB порт. Понеже не споменах колко мощен е всъщност, нека да задоволя любопитството ви. В тази конфигурация имаме 6 ядрен AMD Ryzen 5 4500U от 2,3 до 4 GHz с 8 MB кеш процесор, видеокарта AMD Radeon Vega 6 Graphics, 8 GB RAM и 512 GB SSD. Яка машина! Длъжен съм да отбележа, че доста по-скъпи лаптопи използват този процесор. Вече споменах, че имаме немалък дисплей. Това, което много ми хареса са цветовете и мисля, че и вие ще останете доволни. Друго супер яко е, че рамката е много тънка и въпреки всичко, някак са успяли да сложат HD веб-камерка именно насреща. Между другото, за толкова тънък лаптоп, наистина имаме минимален флекс, което е много готино. Но не можем в същото време да се оплачем от липса на портове или интерфейси. От едната страна имаме порт за зареждане, един HDMI 1.4, един USB 3.2 първо поколение и един USB 3.2 Type-C с DisplayPort захранващ. А от другата 3,5 мм комбо жак за микрофон и слушалки, един USB 3.2 първо поколение и microSD card reader. Единственото, което пропуснах да направя за това ревю, е да тествам говорителите. Какво ще кажете да поправим тази грешка и да ги тестваме заедно? На мен звука доста ми харесва. Дори изненадващо, че за говорители на лаптоп вади толкова добър бас. Интересно за този лаптоп е следното. Когато отворим монитора, долната му част повдига лаптопа и по този начин имаме добро охлаждане. В същото време тя е гумирана и по този начин имаме една много добра стабилност. В случая нямаме просто две крачета, а имаме едно голямо краче по цялата дължина на лаптопа. Надали най-голямата ви нужда е лаптопа да има Bluetooth, но да, има. Все пак мисля, че ще се зарадвате повече на технологията за бързо зареждане на батерията, която от своя страна е триклетъчна, литиево-ионна, с капацитет до 42 часа. Клавиатурата също е много готина, доста удобна и е с подсветка. Важно е да отбележим, че имаме цифрова клавиатурка, а тъчпада е доста приятен за работа. Това, което не разбирам само, е защо е една идея по-вляво. Моята силна ръка е дясната и честно казано, когато го използвам, се налага ръката ми да е позиционирана в лявата част на лаптопа, което не мисля, че е най-удобното. Може би това би било предимство за левичар, но все пак мисля, че в средата си е най-добре и най-удобно за всички потребители. Ако изключим това, лаптопът е брутален. Аз бих го взел само заради визията, но така или иначе с тази мощност, мисля, че си заслужава доверието на потребителя. Реално тези характеристики ни позволяват да използваме тежки софтуери, да обработваме видеа, снимки, така че ако имате нужда от лаптоп за работа, това е дори повече от стандартното. Ако вече сте го ползвали, ударете ни по един коментар. Споделете
споделете вашето мнение, защото то е важно за нас. Ако видеото ви е харесало, дайте един палец нагоре. Ако не сте се абонирали за нашия YouTube канал, направете го, за да не изпуснете някои от следващите интересни видеа, а с вас ще се видим съвсем скоро. Имайте супер зареждаща седмица!